еще раз права? А что? Поехал, лево. Как иди? Как иди? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ответ на вопрос.
Thank you.
это спадские. Да как теперь все? Ты на себя
Thank you.
чеки. Дай бачу чеки за шанса. Thank you.
Что за мысли, Анка? Thank you.
Thank you.
вечера. И беги с ним, и дай лоски. Айри, беги с ним, старика тут. И сонда, лоски, пер. Вот так где? Пересе. Стой. Стой, пересе. Деста. Деста. Деста, пересе. Триста. Имана. И чай лайки. Пересе. Стой. Общо четвърцеле е дарана са живе и здрави, къмто че ги искаш. А, няма без! Няма ли? Та са пука, видите, не няма без ти, както няма да се че. Чешки ги че, момчета! Thank you.
Thank you.
Пошел! Операция, посыпка, пошел!